Димитриана Паргова, качвай се веднага, че... Здраве, Джони! Добър вечер на Марко Валев. Марче, как си е? Ти помниш ли очите ми разплакани? Краката отпусените от мъката. Марче, това вече направо ти е баба майката е това. Това вече няма диабет, няма и тоя модел вече край. Като се приберем, ще се чуем. Няма проблеми, ще ти дам. Отдавена сълзи, само спомени. Единствено в тебе търся любовта. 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 Я пусни камера да те видим. Не съм занесен в това, което трябва да правя. Не, само ти играш. Ти трябва да да. Димитриана Паргова да се качва горе до Марко Валев. Ние сме добрите, трябва да ни благодариш. Че те намери добре ни камера. Марко, обърни камерата, бе. Ало? Ето каза информатори. Джони! Разбра ли кой картел изнася златото? Не, но ще ни ти ще я кучуваме нещо. Ние да бъдем в мене. Ама как да я пустиш? Обърни, еде! Обърни камерата! Може да видим? Не намирам този нерв нитро, който иска си над мен. Имах следа към последния в града, но се разпадна. Ама ти ще пусти на телевизора, бе! Как? Няколко разключани копчета. Отряда, има стандарти. Димитриана, качвай се горе, айде. Видя ли се те с Хоакин и Диего преди обира? Сервирах им, за да работя. Работата ти не е. Оу! Абе, пообърни камерата, бе, брат, обърни обратно. Ама смс, ти те в телефон. Обещаваш ли някого да върнеш златото, с кого си говорила? Мани го, той умрял телевизор да има неговата майка и телевизор. Вътрешният чу. Но щом са взели златото, са искали да те отрежат. Димитриана Паргова, качвай се горе с батки Марко Валев. А? Марчо, ти виждаш ли? Аз те виждам. Ама защо нямаш камера? Натисни там, да... камерата, камерата натисни да я обърнеш. Ама въобще не ми показва тук камера, бе, човек. Ани се и пак яла на ново. Поискай ми на човечето, на зеленото човече, Димитриана. А, той излезна. Димитриана, али качи се горе. Чакай да им къде е Димитриана. Това е Иван, не. Не, ма еба в газета, ма най-еба. Z
Ръцете ми, ръцете си, ръцете ми. И спи с очите си от моите очи дрека. Попи с уста да си купне за ми. Жадувай ме с тялото си доброта, доброта. Димитрианке, да те поздравя с песента Грешница. Да, бе, ти от вчера си я заслушал тази песен. Еми, кой да правим? Ми дай малко преслава, стига става Емилия. Кой да я правя тази преслава? Аз преслава... Кво не, ти мен... харесва ли? На мен е Емилия Макефи сега, преслава ни Макефи. Верно! Е. Глупости. Преслава е по-хубаво. Аз по-хубаво да си пусна Веселин Маринов. От преслава по-добре Веселин Маринов. Как може така да говориш? Емилия ни един път не е била певица на годината. Преслава е била над 7-8 пъти. Някъде е жива и за... Аре! Ще, голяма работа. Еми, къде отиде? По ми хареса. Или Марко Вълев? Марко Вълев, къде отиде, моя брат? Твоите гости изчезнаха. За къде отиде, верно, човека? Той нямаше камера, защо? А той има камера, той не знае как да обърне. И как не знае как да обърне? Тя автоматично, аз нищо не пипам, реално. Е, той сигурно по някакъв друг начин дойде вътре. Като прата заявка и директно камерата е включена, не знам. При мен е така. Искам да поздравиш моите приятели. Кои са твоите приятели? Единият е Джони Раданов, другият е Марко Вълев. Искам да ги Джони. Поздрави. Ими да са живи и здрави хората, ама що не се качат тук горе да си правим моя бед. А и шко вика Марко Вълев, Марко Вълев, вика тук съм. Димитриана, кажи му как да натисне на човечето, какво да направи. Ами дясно, зеленото човече е готово. Зеленото човече, Марчо. Що, не знам, може нещо да се базика. Кое си? Не, е самият нещо системата, не че човека се базика. Може да се развалил, не знам. Ти кога успя да се гримираш, ма? Къде да съм се гримирала, бе? Нямам грим. А това е естествена красота ли? Аз се изкъпах. Какъв грим ти петлева? Измисли си хубаво путенцето, така хубаво го лъсна. Да, косата вчера е къпах. А, днеска не си е къпала косата. Не, вчера. Ама Пишко вика, че го е натиснал. Натиснал е човечето, пък къде е Марко Вълев? Ето го къде е. Е сега бати ти Марчо, ще го видиш. Димитрайкия сега ще се запознае с един голям, голям истински човек. Само да се покажеш. Да има и камера, дано. Уф, как се праснах. Е, камера, ето е къде е камера. Там. Пак не можа да го пусне, гледай какво става. Марко, а ти на телефона имаш ли камера? Имам, моля да нямам. Ами, айде пусни си камерата ли. Е как? Кажи как. Димитриана, кажи му на бати Марко. Автоматично се пуска, не знам защо той няма камера. Да имам някъде камера, как да нямам? Как имаш, ама не знаме как да я пуснеш. Има едно, се натиска там, едно като не е като камера, ами като... Майка му път. Не знам, при мен директно се пуска. Тук е да завъртиш камерата, не знам. Марко, намери ли го? Не. Димитриана, обясни му на човека. Еми, не знам, при мен директно се пуска камерата. Що ми спрата заявката? Камерата е пусната. Марко, ти като тисна на човечето, дойде ли ти зеленото човече? Да. Да.
Еми, ти трябва автоматично ли да му тръгне камерата, Димитре? Еми, при мене се пуска автоматично, не знам. Иван, Марко, да ли? Иван, Иванов вика за Преслава, че като дава читал и 100 пъти ще бъде певица на годината. Глупости! Не е вярно. То, че Емилия не е давала, така ли? Дрън-дрън. Ама, Марко, ако искаш, мога, не знам, да не удре старт на телефона, да не ти е много начукан телефон. Не е ведрани. Пред мен, дори да го рестартира, няма да стане. Не знам защо. При мен винаги има камера, що му се кача. А при него защо? Димитриана, при тебе му кажи точно къде да натисне. 1, 2, 3 отгоре надолу, той ще го направи. Ама няма 1, 2, 3, само че овечето е готово. При мен камерата автоматично е пусната. Не знам. Защо? Бачи, Марко не може. Чакай, ще гледам нещо да пусна. Как? Ти в заведението ли си, Марко? Да. Да, тук съм. Като се прибираш, ще ти пратя каквото трябва, чули? Добре. Добре ли си вече? Много си по-добре, а? Ми, мисля, че съм по-добре, не знам. Е, как да мислиш? Шикера стана ли ти 5-6? Захарта стана ли ти 5-6? Не съм я мерил. Миналия път, когато ти казах 3-4 месеца, не съм мерил нищо. Ама, да. Добре се чувствам. Добре се чувствам, да. Браво. Още едно покупка, ти си готов. Добре. Кой го прави това на микрофония? Кой го прави това на микрофония? А, не съм аз. Майко... Аз сигурно ще отпуснам другия телефон да видя от него, ама... Не съм я мерил. Мина е тук, когато ти казах 3-4 месеца, не съм мерил нищо. Се не гине, ама това. Ау, не се чувствам. Ма кой става, бе? Как не мога да се пусна аз, бе, мана му ли? Марко, затвори го ония телефон и тук махни се и пак иди на човечето и пак ще добър. Добре. Ама ония телефон го спри. Да, да. Ма Димитриана, защо не може бати Марко да дойдем? Не знам. При мен винаги е пусната автоматично, не знам. Аз ако знаех, щях да му кажа, ама... Ма, Ивайло, на кой ти пишеш тези неща? Търсена на известност, бате, курви, одърте, датева. Познаваш ли го? Кой, как се казва? Ивайло Бориславов, Минков, Ивайви, нещо си. Сега ще го видиш да го познам. Чакай само да го набърх. Малко по-нагоре. Не знам при теб как се коментар. Ох, си бутна телефона. Ивайло. Ба да го туря на майките, да го туря и вайл. Ма май не го туря, педарас умрява. Бати ти Марко, Валя, вкачи ли се, бати ти Марко? А, ето го, сега има човече. Ето, добре, сега го добавим, бати ти Марко. Ето. Я да видим сега. Ти май пак трябва да отиваш за вино. А, аз имам хладилник. Ето, пак така еш. Не знам. Ще ми присъединяване само с звук. А камерата къде е? Ме, кажи да е. Марчо, можеш да си рестартираш телефона? Да си рестартираш телефона, можеш ли? Да, пак? Да. Мога, да. Чакай да ви да не съм изключил да би камера да е. Ако може, се е изключил, няма да стане. Камерата някак си трябва да се включи, ама как се включва? Ако иска се рестартира и телефона е по-хуб. Той излезна. Той ще дойде. Той докато ти ще си легнеш. Кое си лег? Чакай, че ми падна телефона. Виж кой вика,
диджея, че не е отработена камерата. Не, не знам. Тука не знам. Ако знаех... Значи, викаш, ти се окъпа хубаво така. Верно, гости! Излюго, путенчето го изми така хубаво, светулка. Не бе, Дани, мръсна съм. Не съм се къпала от 10 дена. На здраве, Койчо. Ето към един господин инженер Койчев. Поздрави го. На мен не ми излизат тези коментари. Инженер Койчо Койчев. Виж го къде пише. Койчо Койчев. На здраве, братле. На здраве, Койчо. Не ми излизат на мен тези коментари. Защо така? Не ти е приятел, сигурно. А, другите как ми излизат. Където пак не ги имам в приятел. Пак се хиля тук. Кое се хиля? Ами, такива емотиконки смеещи нагоре. Летат. Те не ти ли излизат? Гли, какво се смее? Ай, на здраве, Димитренко. Ти пиеш ли нещо? А, пиеш. Е, не виждаш ли, че пия, ма? Да, не... да бе, цяло пия. Абе, все още не съм кьорова стана. И стига си бара тази коса. Който си бара косата, значи иска кур. Так е, че цигарите са ни отдолу. А, абе, да, бе, цигарите. Нищо не искам. Също и не предлагам нищо. А, не искаш. Само ненормалници, само чекибойци. Той и аз не искам нищо. Само мъже чекибойци тук, навсякъде. Ми, какво да правят, ма? Чекията оформя характера на мъжа. Да се намерят жените. Чекията оформя характера на мъжа. Друго е да си хванат някоя женичка. Ей, голяма работа, друга е женичка. Та жена трябва пари да й дава, пък като си направиш една чекия, на никой пари нищо издаваш. Викаш чиста работа. Еми да, като го позаклачиш няколко пъти и фърлиха, и вяра и готова. Какво има толкова? Е, да бе, то така лесно става, мислиш. А, ти правила ли си чекия, Диш Коста? Не бе, това те питам, като мъж ти прави как, колко време му трябва, като е сам. Силно поне един час. Един час. Язна няма. Един час. Ама умаляват ти ръцете. И двете ръцете умаляват. Ето не става. Трябва си но и два часа може. Е, зависи какво правиш. Зависи какво гледа мъжа, сигурно не знам. Ако гледаш порно програма нещо, може по-бързичко да фърлиш хайвера. Ама иначе може умаляват и двете ръце. Ама той за чекията се иска и кур, той не може да... Не знам. Ако бях мъж, щях да разбера. Ето, добре, ти на някакъв мъж чеки, не ли му си правила? Какво толкова сега? Е, сега, ако кажеш ти... Е, стоям в Лезма, Ливерпул, точно на простотиите. Ама сега, ако кажеш, че не си лъскала на някакъв бастула, лъжиш му. Е, за какво? Еми, с коя ръчичка го прави? С лявата или с лявата? Ама то секса си е друго, бе, не е чеки. Е, нали малко трябва да го предразположиш, ма? А, няма проблем при мене, веднага им става. А такива неща няма проблем. Няма той бил и на тебе. Той бил и на тебе да не им става и направо. Еми да, за какво? Това ти казвам. Еми, хубаво е да му направиш една хайдушка чеки. А, не, не, не. С провикване и проклякване, ма. Хайдушка. Не ги разбирам, нали ти казах. Не знам аз. Смея си ги. Какво да правят? Нормално да се смеят. Е, ай, сега. Къде отиде Марко Валев? Сега, лъжиш, ма, че не си правила чекия на мъж. Сега, моля ти се, лъжиш, ма. Еми, ето, замислям се. А турска чекийка правила ли си на някой?
Абе, престани да говориш глупости! Кажи ти малко нещо! Кажи в секса, как си само мене ме питаш! Турска чекийка тук между гърдичките, кажи знаеш ли така? За тебе кажи малко, стига мене. Аз кога да ти кажа за мен? Че правя чеки? Ета правя чеки. И той кой не прави чеки? Еми за секса, кажи ти нещо, се аз да казвам. Ами за секса така, ба аз съм палав да ти кажа. О, майко ми, ба ти проси. Я лавишу на TikTok. А, без TikTok. Я лавишу утре TikTok. Еба, неговата майка утре ще викат палавия дядо. Ма ти що ме разпитваш така? Аз съм възрастен. Стояна, какво е? Това е маймотикон. Какво? Стоян слага някакъв поглед. Ама какъв е този поглед? Ами, да те разпитваш малко и тебе да те разпитам. Не, аз много работи мога ти кажа за мене. Еми, добре, ето. Къде отиде твоя приятел Марко? Изчезна. Гай как се смеят. Абе, да ти кажа, че съм си палавник аз. Супер. Може съм дърт, ама съм палавник. Какво викаш ти? Мога да съм дърт, ама лаче. Ево къде е бати Ферус Мустафов. Къде си бе, братя мой, Ферус Мустафов? На мен не ми излиза той. Последният коментар е на Стоян. Така ли? Глед как се смеят. Само се смеят. Еми, ти защото ме питаш за мене да кажа. И аз, нали ти казах, че съм палавник и те се смеят. Е, какво пас? Утре я лиш... Утре я лиш TikTok, какво става? Пак ще те качат. Друго за мене, какво искаш да ти кажа? Еми, не знам. Сам не се сещам. Еве, защо Марко Валев не мога да го качам? Този... Не знам. Човек, този човек не може. Защо не мога да го кача, бати Марко? Ми ти и вчера мен не успя да ме качиш толкова пъти. И сега си играй с тази коса, защото ти се ебе. Казвам ти го честно. Не, бе, аз я гледам тук просто, бе. Къде си я гледаш, ме? Аз ти казваш, че ти се ебе. Ти само тази коса я дърпаш на рот. А ти как се гледаш в огледалото? Само е така правиш. И те така, и така, и така, и си оправиш прическата. Еми, даре, аз се вчесвам така. Еми, на мене ми се такова, да ти какво мислиш? Та я съм човек, ма. Само просто ти. Та я съм човек, ма. Аз да не съм магар. Айде, качвай тука някоя мадама. Да кача някакъв хипопотам. Нещо хипопотам, нали? Има хубави жени, са пък хипопотами. Къде ги тия жени има? Еми не знам. Дето са, не са ли пратили Люба, за я? Люба Славкова е, тя е хубава путка, ама тя се крие, тя не се казва. Що? Е, кажи! Е, какво ти кажа? Да се качи, ама кажи да се качи, де. Найде. Айде, ама ще видят. Кво ще видят? Еми, хайде, ама ще видят. Кой, кво ще види, бе, да? Ние тук да не се събличаме, кво толкова? Е, ние не се събличаме, ама то е ясна работа. Ай, не знае. Ква работа е ясна? Ти напили се вече? А, ти си играй повече с косата, па ще видиш. Оф. Хвания, хвания на плитка, хвания, хвания на плитка, хвания. Не, бе, тук се къпиш и после ти е много бухнал, аз затова само я пипам. Ама тя чистява, че ти се къпал вчера косата, па днеска ти е бухнала косата. Да, поне 2-3 дена седи бухнала. Защото аз не я изправям. Ами
Ти зависи с какво се къпиш, ма. Ако се аз къпиш се къпа с специален шампуан за себорея. А за путката с какво се къпиш? Ими с интимен гел. Интимен гел. И ораш. И ораш ли беше? И ораш ли? И ораш ли? Как се казва гел? Да знам и аз. И аз да го мия моя тигър с такъв гел. Беше и ораш. Нещо такова беше. Тако беше? И ораш. Некъв такъв. Ама мириши ли на хубаво? Еми, той като цяло е по... Няма някакви химикали и не мирише много много. Ти с 100 гел ще ме накараш да почвам да лижа пътки. Аз ми пари на очите иначе, ама. Иначе шампуана ми е за себорея. Ето е тази работа в бузук. Бати Марко, не мога да окачам. И защо? Ами някакъв на... Трянке, кой ти търка гърба на тебе? Ако искаш, може да ти го покажа. Не знам. Питат ме какъв е шампуана за себорея, ама той ми е в банята. Ама още! Остави ги сега, тя мога да искат да им покажеш и путката ще я покажеш и тя се арсеми, само това чака. Не, ама момичето може да има себорея и затова да ме пита. А, има моя курс, ако бъдем. Да, ама и наистина е много добър. А па за путчицата какво беше да взема на бабата нещо, какво беше? Не е моя опецин, моя някакъв не знам какъв беше. Хубав е. А па за сливата какво беше хубаво да мириши? На юраш. Интимен гел. На юраш. Май така се казваше, да. И къв то циган е, ма къв това име, къв е това като юраш. Много хубаво, бе, носиш е такова, ти е 35 лева. Ти си мислиш, че е някакво 2 лева. 35 лева ли? Да. Че да ни те е бъдно. И шампуана ми е 40 и мани, ужас. Ти си модерна, ма. Какво съм, като имам себоре, какво да правя? Нямам избор. Ти ми прати на мен един интимен гел, да те спомина по някакъв подарък. Интимен гел? Ама то не знам, мъжете дали мога го ползват. Ето аз няма си го муша в гъса, аз си го слагам на кура. Какво има толкова? Е, не знам дали мъжете могат с интимен гел. И какво ще стане, дали вземе да ми умрат пашаците? На юраш, да запомниш юраш. Много е хубаво. А, да, бе, юраш. Ти ми прати един подарък и какво да го помня, юраш? Аз като се окъпя, ще ти покажа. Ама мирише ли на хубаво? Мирише ли на хубаво? Еми мирише, ама не е някакъв силно. То колкото по-силно мирише нещо, толкова по-голяма химия има в това нещо. Защото има путки, дето и миришат като риба копърка, тогава много опасно, да знаеш. Има такива миризливи путки. Много слабо. Няма много химикали. А това оправя ли миризмата на путката? Не знам. Не мога да ти кажа. Мен ми мириша всичко, ми е 6. Не знам сега дали миришат. Значи на тебе на копърка ничи мириш. Не знам. Първо се мия с душ гел и после с интимния гел. А бъркаш вътре, хубаво, така? Да, бъркам, да. Направо, ако искаш и шето вътре да си го забия. Какви сте глупости? Еми, как са си? Еми, как ма, с кой съмиш, ма? Нали трябва да бъркаш вътре мидата да ги измиш хубаво? Ема гъби, бе, да, ми гъби. Какви гъби, ма? Откъде са мушите тя гъби? Стояне си. Има гъби за тяло. Гъби и такива. Сещаш ли си? И аз ти викам за путката, ма. Трябва да бръкнеш вътре. Той не може само да го изплакнеш. Това не е кур. Ох, то помни стана. Стига. Да, да, да. Глед как се хилят хората. Е, тако да правят хората, ма. Те това чакат. Шоу. Е, ти не
е ползваш интимен гел? Ползвам един от 9 лева или от 6 лева или някакъв така. Ема то сигурно е малко шише. Колко е голямо? Ами не е много голямо, ама като си измия кура и докакто да ида довънка и повече кура не мириш на хубаво. Иначе отначало мириш. Значи е някакъв буклук. Ти за 6 лева, ти кое искаш 9 лева, 6 лева? Ема, моя е 500 мл, 30 лева мисля, че беше. А така, вземи направи един подарък, да са намъжа вкъщи всички да миришат. Йораш, нали запомни? И тя за кого да го помня, като ти ще ми го пратиш подарък? Пише, че... Айде, няма да чета аз. Какво пише? Някой пише в газа, друг пише то сяко му се бе. Не знам, отдалече виждам и не мога много добре. Абе, тук има хора, дето гледат и дето пишат на майка си и на татко си, сватбата помнят, таки и буклуци имат. Настоян, що нищо не пише, само се треска по главата. Що се треска? Ами, що Стоян се е мил с то гел? А, знаеш ли го Стоян едно, Юраш? Кого? О, кръста ме заболя направо. Той не те заболи друго. От качалки! Тренки, е твоята лесна, всякът му легна. Е, всякато му легна, завивам с юрганчето, даже тази черепечка няма да пускам. Лягам си с юрганчето, дебелото и розовото. Виждаш ли го? А, да, ето го. Да. И му лягаш. Лягам му. Ето къща. Ще да първо до туалет, ето да се изпикам до камиона долу на тревата. Няма ли туалетна някъде там? Е, какъв е туалетна тук, ма? Няма ли да се прибираш вече? Еми, се прибирам, че да не се затъжим. Аз съм далече и от вас, къде е? Смисъл, няма ли вече да се прибираш къщи? Мене, ако ме питаш, още се искам да се тръгна, ама няма ти. Е, сега ще си направя един аспирин. Едно аспирин ще си направя така да си разтвора. Та на какъв език е? Вариса, ебима, будала, коса, нещо. Каква на какъв език е? На цигански. Ебима... Съм чуда тук да го прочитам. Лайфой, верси го, вкарай и това е. Това е някакъв мангал първа класа. И що ли мога да пиша? Вариса, ебима, будала, коса, занимаваш тез. Лайфой. Да хода да се... Чакай, то тук малко сложно е написано. Да хода да се бъм, будала. Ко се занимава с лайфове? Вари си го вкара и това е. Разбрали са? Разбрах го коментара. Как няма да го разбереш? Ти трябва да си проста жена да не го разбереш. Ема чакай, виж как е написано. То няма интервал, няма нищо. Ето, човека като е с първи клас, ти как искаш да ти го напиши? Джани, ама го. Джани. Той като е с първи клас, какво искаш да ти напиши? Ами не знам, много няма интервали, няма нищо. Той няма образование, човека, ти какво искаш да ти напиши? Да не искаш някакъв роман с запитайки, с точки? Малко ли много се поне мога да пишат нормално? Де да знам? Ти се радвай, че му си го разгадал. Май. О, Боже. Димитренки, а твоите лесна ми на мене ми трябва да пия някакво хапче. Ти пак се разболя. Ужас. Не съм се разболял, ме. Да, бе, хич. Затова посмърцаш като...
Еми, като спиш на отворени прозорци, ти от тебе казва, че си спал на отворени прозорци. Е, сега като трясна два норофена и съм пушка. Сега път норофен. Няма тайла уход. Имам. Ама сега като трясна два норофена, два, не един. Айде. Не ми да ноти размине. Е, утре ще видиш. Най-доброто лекарство е норофена. Турския. Турския, не го знам. Познаваш ли каква си Комарова? Писал си тук коментари, да? Той не беше ли таксиметров шофьор? Не. Него можеш да го ползваш като такси. Той веднага ще дойде. Той е мой приятел. Да. Ето от София ли? Ето да ни от Бусманци. Къде да знам? Примерно ти не си от София. Да не ти е някакъв съсед? Не знам. Къде да знам? Питай го, ме. Е, той го няма. Къде да го питам? И как да го няма, Краси Комар? На мен не ми излиза. Те, колко хора са? Защо никакви коментари почти не ми излиза? Обаждаш му се и му казваш и така на дискотека, където искаш. Ама и те дискотеки надувам и с главата дам. И аз знати, разправям, че не ма случиш. За кого ти не ма? Един ден не мога да се възстановя от тези дискотеки. Ушите ми бучат. Ама аз ти го казвам, а ти не ма чуваш. То е хубаво от време на време да ходиш, ма не и как ходят всеки ден, почти през ден, аз не мога. Не ми е интересно. Като легнеш, имаш ли шубуши? Да. След дискотека така ми бучат се направо. Виж ко ти вика. Виж ко ти вика, естествено. На мен нещо не ми излиза тези коментари. Краси Комара, виж кой ти е писан, естествено. Някакъв номер написан. Писа ми само, че Роси гледа и до там. Коментари. Ама защото той не ти е в приятели, Краси Комара. Как виждам други коментари? На Веско, на Бейхан, на... Нали, тя също ги няма. На Бейхан виждаш коментарите, защото... Защото е Рамазан Байрам. Не знам, на мен не ми излизат. Никой не пише при мен изобщо. Що така? Тренке, Димитрянке. Димитрянке, Димитрянке. Чай да си оправя зарядното. Опре си зарядното, опре. Бати Марко Валев го изтърваме, видя. Що така? Не го е опича, къде е ти вите. Коментари, бати тъпото. Ама защо не мога да го кача Марко? Тук всеки си с проблемите. Аз що да виждам коментари, ти що да мога качиш? Еми, ако може с камера, не знам. Виж кой ти пише, виж кой ти пише Краси Комара. На мен не ми излизат коментари. А, тук имаш... Марко, тук имаш камера, ама малко лампата свети много. Лампата свети. А, сега е добре. Тук имаш... Тук имаш камера. Имам да е, аз се на... Това имам, но защо така не знам. Викам, ти в заведението ли си? Тук съм, а? Ми не ми иска да така, че там не можах. Аз иска да се включам. Димитрянке, ето къде е бати Марко, ма. Запознай се. Аз се вижда, здрасти. Ето са. Та има камера човека, ма явно на лайфа, що така? Марко, ама си имаш камера, що така? Не знам и аз, бе,
три телефона имам край мен и от трите се мъча нещо да прави, нищо не става. От трите се мъчи и нищо не става, Димитриана. Що така? Не знам. При мен винаги става, не знам. Марко, трябва да се видим скоро с тебе, да се... Не знам кой ще прави. Еми, кога кажеш, аз ходих, кога беше преди възстина дена там на четвърката и на склада и тах там, гледай какво ще, той вика, някой вика, че била в Дания ли къде била? До дъщеря ми ходи ли в склада в Пазарджи? Ходиха, казаха, че е в Дания. Тя беше в Дания, дъщеря ми, да. Ама аз сега ще ти прата или... Ще ти пратя на склада, ти щом го знаеш, аз ще ти пратя лекарство, няма проблем. Иначе? Иначе, добре, качих 5-6 кила, горе-долу. 5-6 кила, бе, аз си качил. Яде ми се, да. Преди не ми се яде, сега ми се яде. Пак ще ги почваш. Там мисля да взема една дискотека, и паша трябва да се връщам в форма малко. Взимай дискотеката и пак ги подфащай, ти нямаш проблем. Взимай дискотеката и ги почвай и ще идваме на посещение при тебе. Е, сам ти от това, виж какво е. Това какво е, Марче? И някакво такова за интернет. Пак за диабет. На билково основа, не знам. А, майде ги тя буклуча. Еми, няма, аз бъде време нямам нищо и по едно време почна ми самота главата, почна да пия по много вода, да пикам, да ми стъкне устата. Няма, трябва да ти дам аз. Трябва да ти дам от новия модел да си пушка. Взех диапрел, ама пил съм колко там, докато видеха тия от интернет, тия такова и чак пия съм. Сега и така, ето тук някакво друго берберин съм взел, днеска дойде. Ама не го това никакъв кур не става да е това. Еми, не става, ама като няма друго. Еми, като няма, сега ще видим, аз като се прибирам, ще видим моя дойш на пътя да ти го дам. Или ще го пратя по дъщеря ми, или по някой ще измисля ли. Как ще кажа? Димитрианки, ай на здраве на батки Марко и на него на здраве. Марчо, на здраве. Здраве. Ама аз трябва хубаво да си сипа, че там ми се стопли. Чай да хубаво си отворя другото вин. Ама ти ще изпиши една бутилка, ма. Кво? Ама ти си... Ама ти си много секси облякана. Какво е това, ма? Гащи ли е? Клин ли е? Какво е това? Клин, бе, дали, бе. Клин. Е, клина, ма, тя много ти изпъкнала мидата, мари. Откачава към така. Отивам да си сипам. Вари. Вари. Ти ял. О, майко мила. О, трябва да си много откачан човек. Марко, трябва да се съберем, братчето ми, да направим един някакъв такъв... Кога? При тебе в заведението може да направим нещо интересно, ако искаш. Къде съм се гримирала, бе, Цветина? Аз грим нямам. Ама мислиш ли да взимаш някоя дискотека? Гри ти говориш. Да, мисля. Какво да ти да говоря там, да видя какво състояние, кое ще е. Взимай да... Грим ще е. А ще я разработим, бе? Няма да даваш да стават побоища вътре и това е. Най-важно е да няма побоища. Ти ги лекуваш, да? Аз къде идва всичко води по мен. Само вика, ай, взимай. Викам, къде да какво да взимам сега? Нема сега, ама намерил съм сега, но ще видиш. Нека ще дойдем да го посетим, да знае само да го вземеш. Да бе, живи, дай. Те го взема, да. Не знам какво му състоянието, да видя какво е, що е и ще... ще ти кажа, да. Еми, кой да е състоянието? Не знаеш, трябва да влагаш парички вътре. Без пари. Ами аз от на старата дискотека всичко почти си взех. Уредби, сколове, какво съм можал, всичко съм си взел. Един хубав диджей и да няма
имаш вътре, да не разрешаваш да има скандали, някакви педараши, ще ред, ги мразиш и така, какво има това? Няма, как да има. Димитрианка ще ти дойде от София на дискотека на гости. Живи и здрави, как ще стане, ще дойде. Дало да го вземеш, Марчо, ще го открием, размери. Само да я вземеш дискотеката. Да го вземем, ще направим откриване. Ще направим откриване, браво. Сам излезнах в коментар, Краси, ама до сега не излезах. Ми то ми вика, че... Марчо, здраве! Ама тук що ми излезна. Ама защо не мога да се качиш горе? Искам там да те гледам. Аз там искам да те гледам. Не знам, натисках, но въобще не ми излиза камера някъде. Излиза ми и присъединете с звук, само и това е. Димитриана, виж какво му пишела на бати Марко, присъединете се с звук. Защо? Еми не знам, камера не ми излезна, не ми излиза никъде. Не знам, при мен е само за ясната и готово, няма проблем. Не знам. Прибаче, Маре, малко трудно е да става побоище. Веднага те познаха от Пазарджик. Нали? Те знаят, те са яли курай, те знаят. Аз 20 и колко години, близо 27-8 години се занимавам с тази работа. Колко народ съм претрепал там. Полицайите, знаеш какво викат? На Марко вика, не му трябва такива бодигарди да го охраняват. Като ми замлачи, вика с тия големи обручи, вика и като балкански пастър ми фарчите. Не знам, крайно нямах нищо, сам си охранявам кой кача, кой мирно тихо, кой му плата таксито го мали да не го бия и така, само на мир да има. Викаш, таксито му плащаш да не го бъхеш, така? Бия го малко, плащам от таксито, вика малко, че го отрипам те. До къде стигна? 3 гляда, 5 гляда, до къде стигна? Там свърли го някъде и това е. Ох, иначе се правят на голяма работа, нали? Ми кой малко тренирава някъде, на помпил мускули, тигава от 200 лежанка, идва да се пробват с мен. Ако мома бият мен, направо лежица в космоса, ама пробвам си много народ. Много народ, но не може. Боже ми, господи! Викаш, много ги обичаш тия татуирани, тия с големите мускули, нали? Да, и сега вече са избрадни, а те тия с брадите пътеки. Да, тук съм пускал разни катинарчета, матинарчета. Като цигани са да ги ебаш. Ама иначе на тебе идват да се пробват, нали? Таки идят, дигат по 200 кила. Вика, излизи вънка, вика. Дали си се объркал нещо, човек? Е, вика, аз дигам 200 лежанка. О, Боже ми! Като го заиграх, бой! Майко му! Димитрианка, не чу ли ма? Аз много добре не го чувам. О, как да не го чуваш, ма? Ти луда ли си? Значи, какво ти вика, Марчо, излиза и вънка, така ти вика? И като го... Викам, аз я викам, черпянта два причина, какво ти става, бе? Не, бе, вика, излиза и вънка, вика, аз дигам 200 лежанка, вика, бил, бай. И после маршрути му висят. Да. Право в такси, вика, може да го прецепя, а другия ми знам, там те бяха групировка тогава. И гледам събрали се, аз спирам, идва той, там къде им беше шефа, не бъдят. Качвам се, аз викам, ти кой ти каза да се качваш на това, къде го вика. Оня път другия ми вика, 7-8 човека вика, са губили, се събираме, ще ги търсим. А викам, аз го бих, бе, ти какъв 7-8 човека, бе. Така ли, бе? Викам ми така, да, как да. Че нали ми обеща, че мене ще му прави джудис номер едно? Кога? Аз ще излекувам тебе, ти ще излекуваш мене. Да му направиш джудис. Нема я, бе.
лесно, бе. Димитрианке? Димитриана? Напиши само в интернет, а в Google Марко Вълев, джудо и по, и сам искам да видиш за кой става въпрос. Напиши. Ама напиши. Добре, ама сега. Не мога, ще излезна. А. Да. Ако Марко излезна от Wi-Fi. Марчо, ако знаеш какви коментари, брат, пишат, ама да попаднат такива на тебе, тогава да ги... Тогава аз да ги снимам, ама няма, не, те са хитри, те са много съкрият. Ба да ева тяната, мама, да ева. Кой ка излиза вънка? Да, той не е само той, и други марчи такива. Ти го викаш, ти нали се объркал нещо, така ли викаш? Да. Един пазрук на малкия син, бил там в някаква дискотека и вика, иде целия раздърпан такъв. Викам, какво става, бе? А, нищо, нищо. Кажи, какво става, бе? И там вика, в една дискотека, новата охрана, един дълг. Вика, сега мина, кой къде, се събута в мен, се са какво. Викам, а, и аз се тръгнах и в едно такси се качих и голяма не се качи той зад мен. Викам, ти кой ти каза се качи? Слизи, нема слизам. Отивам там и на вратата. Викам, добър вечер. Викам, ти ли си новата охрана? Аз съм като го замах, да виж как бяга. Маси като щъркил. Маси като бяга. Чакай, мама ти дебна, ти как се пият хора. Кой те е шеф? Извикай го. Извика там. Викам, бе, и вас по вас. Водам ги навънка. Пащам им такситата. И ги докоснам с пръст. Повечето. Ти, вие, какви сте без нищо? Ама, извинявай, викам, вот това извинявай, викам да ми се повтаряш, защото ако това ще веднъж. Само боя ги оправя, Марко. Само боя ги оправя, педарасите, нищо друго. Бой да е на неговата. Штурът бех много страх ги беше, ма гледат. Отивам там, бар така малки е закачали в една друга голяма лиза. Тията гледат пазарджикли и тията познават много добре. И влизам отвън към 3-4 коли полицейски. И аз отивам и те, да, ма дали се разправя за нещо такова. Право заградиха, не ми дадат къде влена полицай. А да викам, чакай да видя какво. Ти са тия толкова битка джи, бе, бе. Вика, само се правят на битка джи, ама нищо не става от тя, не? Нищо да че, да става. Ти пак ще си дойдеш във форма скоро. Айде, да си жив и здрав. Да, здраве, жив и здрав. Те да не мислят, че си устарял. Полицаите наши... Полицаите, у нея моите хора, пазаржик, знаеш кой викат? Ти не дей го гледай, Марко, че е слаб. Знаеш как ги замлати с тези мруци, кой ги прави? Викат, тук почнаха да се надигат глави. Вика, това не е то, Марко, къде беше? Викам, бе, си накъл, няма ти те, ти от сън да мадигнеш те пият те, бе, ти. Те си мислят, че като съм улавил нещо, че тако е. От сън викаш да те дигна, ти ще го бачеш от сън. Ама пазарджикли гледат много. Много ред да познават. Аз съм цял живот по заведения. Тук всичките най-оборотни заведения съм ги държал аз. И тъй, всеки е идвал и знаят ма много народ. И децата, ма да аз и мога да не ги знам. Обаче полицаите, знаеш какво мнение са за тебе? Каквото и да е, като го спрем, вика, никога не се е правил на голяма роля. Даже и на уважавам много. Така викат полицаите. За какво да се правя? Какъв съм аз да се правя? Ама полицаи винаги идваха при мен там. Черпевал съм и кой такова. И те са хора, Марчо. Е, ми няма, те така викат. Той вика, винаги е бил номер едно, но никога не е правил да се прави на голяма работа на бабай. Никога. Даню, върна ли се, Даню? Няма го то парцал, деби, парцал, деби. Вещо се показва тук 2-3 пъти, там моята го виждава тук, там къде живее на запад, Пазарджик с бившата му.
Вика, видях ги двамата там. Ма не съм го търсил, но това съм майка. Ще взема тук при мен живя да гледа. Пиши. А, вие се оправите, а той като си дойде. Не, той поне да... Аз му звънях 2-3 пъти миналото година, той каза за април миналото година. Звънях по 2-3 пъти и спрямам и дига и от тогава не съм го търсил. Кой да го търсил? Кой да ти каже, не знам. Той там се е устрал. Устрал се е пътеките там в Англия, сега май в Германия е бил, де да го знам къде бил. Димитриана! Оу! Виж какво пишат хората и сянката е. Зацикля коментарите, на мен нищо не ми излиза. Батки Марко, виждаш ли? Не. Е, Марче, как да така че горе, ме? По-интересно ще е горе. Коментар е на Краси Комара, нататък няма. А, тук ще излезам друг. Чай да си затворя, че... Марко, искаш ли да пробваш? Ти Димитриана. Трябва, виждаш ли? Е, как ще ме вижда? Ама ти не си горе в лайфа, нали? Не, бе, Дани, как ще е горе в лайфа? Вие си говорите на месенджер, сигурно. Ние си говориме на месенджер, да. Да. Марко, големи буклуци има, брат. Къде ма да пишат, да се правят, ама... където пишат, където им отърва, иначе... Хората са много лоши вече. Хората не са като едно време. Ти като... Нас нема сародът. Ако сародът нема се отчуват, как ви като... Това всичко... Тия мали всичко от пикня правено. От пикня? Да, от пикня? От пикня правено, да. Кой викаш, кой ти вика 200 дигам от лежанка и като морясаш един токат и като кружа бъл? 200 от лежанка вдигал, от това, другия па, не знам си какво, застана ми някакви стойки така срещу мен. Фанах, удри, не мога ме раздела, дигна ми краката във въздуха, аз го държих, налагам и излезам от другата страна. Ева, мъжкар си. Вика ми, от тук ли трябва ще се стигне да разбереш дали съм мъжкар, дали не съм. Ама яде по парата, нали? Яде по парата. Яде. О, Боже мили, Господи. Значи, трябваше да те разбере дали си мъжкарка ти един мручите, нали? Да. Така че не върнам. Да, аз ударам го, тръгна и пана и фана го, да не си удари главата. Ударам го, една подсечка, примерно и такова, фана го за врата му, дигна главата, не си измана отвънка на цигната, се отрепи. После вади ми езиците, като си глътна езиците, бе, то е страшно. Викаш гълта си езикът, така ли? Охо, колко такива имам спасени мъртвци, вика, става и вика, той бил без съзнание нещо, да става и вика, някой ме удари, аз вика, гледам така, вика, не знам бе, кой път мога да удари, не знам. Кой не знае кога става въобще? Дей, бе, тялата ме... Как вика, че тук един вика, какво видя, вика, земя не бе, вика, изведнъж е солт. Ей, Шаране е твой човек, обаче. Еми Шарен, аз сме се виждали там в планета, в дискотеката едно време. А това било отдавна. Трябва скоро да дойдеш да се видите на живо в Асеноград. Аз ще ми се уварим. Да и той кой живак и оне как ги млати и той. Знам бе, знам. Оне ги млати. За турата, но аз ти имаш една путка, бе, тук идваш и с музикантите. Аз, защото, нали, имах и така Чевермек кръчма. Да. Този викат музиканти. И там с него, и забрах ими. Така, и там се запознахме с него. С Хамдито. С Хамдито. Не знам как.
Той е голям мъжкар, оне. Оне и той ги пере кът тебе. Оне много не им прощава. Какво ги прощава? Това са идиоти всичките ми. В една глава възраст и посама лови жал вече ги пия, аз ги претрепвах да ги едам. И гледам да не се разправям. Да, кой къде бяга, тревът. На то чинето съм чупил. На 6 места дойде един полицай, той взел, пишел там, взел един пепелник, парлял, пошил, отивам. Имах тогава сок към полицията. Бе дошли 5-6 коли полицаи. Кой става в една глава, той обикаля се и пребил. Как го изпрасках, право заспах. Вика, дойде един полицай, вика, на 6 места си му чупил чинето. Мой ба майка, да му плаща чинета, зъби и направи го като естраден певец. И той по-голям от мен, след това е да бати Марко, бати Марко ме вика, вика, бати Марко. Димитриана, къде си ба? Тук облегнала съм се малко. Димитриана, че какво знаеш, кой е старва? Тук съм, аз ви слушам. Тук съм, слушам ви. После пода, пишат жалби, реват, кричат, майки, бащи, идват. Яко, такова, помпедно. Чупи там на външната врата някой прозорче и догони го аз, е. Един човек е гледал за ним, вика аз, ушите една цигара, втора, вика той още го пиеш. Ама иначе, че яко така, иначе яко здраво, ама тук ти фарчат. Яко здраво, 11 или 12 коронки вече съм скъртил, не знам какво беше писал жалба. И на друга ден дойде с баща му, с майка му, с брат му. Баща му вика, той е по-възрастен, знам баща му, шофьор някак. Направи го, викаш, като е странен певец. Като е странен певец го направи. Да, да, оня, да. То вика, баща му вика, посегал си на моя кръп. Посегал си на моя кръп. Викам, Иван, бе, нима занимай, бе. Вика, извини, не ти изпием кръвта. Викам, бе, мен на цвете бе, бе са надули, аз как го бех мотил сина му. И знаех вънка, те, майко му, баща му, брат му, да, като направи така, като пропнаш крака и кой да къде фане. Разпраснаха се като пилци, само претропах с краката, само ще тръгам. Кой да къде фане бига? Иначе големи бабаите, нали? Цялото семейство дошли има пилка там. Полицаите викат, Дани, няма да казвам кои са полицаите, Пазарджи. Вика Марчо, Марко вика в дискотеката, оне са легавил, другия са правил на бабаит, не знам, знаеш, вика по 3-4 как фъркат навънка, като тапи, вика. Де, бе, тя му към... Кой как фана, за брата, то, оня, кога го взех, те без е такова, как има къра, така да си може си правят, иска да виж как ги, за една семеца, кога ги укроти всички. Укроти ги, да, бе? О, майко ми. Сега много надути копелета има. Много надути и са пълни с лайна. Татуирани, направени, на мабако да ти разправим. Те моите си навесата, аз съм ги тренал джудисти с едната. Малки е... Не е едър така, не е. Едър, ама не е висок така. Голяма е висок, па по-тако. Ама и двамата... Ама и двамата са джудисти. Много лоши били и двамата ти сина. И те са много лоши. Все, кой къде те се знаеш. Какво стана? Нищо. И той вика, Маре, няма да... Малке, вика, няма да се разправаш. Като има нещо, той... Дали се разправя в дискотека, да ви кажа, то, ти къв си, оле, къв си. Я утре, ако искаш, там ще те чакам на стадиона. Примерно, некъде си. Отива, очи в очи двамата, вика, минута много, раз, дай от уши, повика, или и два-три такива. Той си направо ги да не справя там в дискотеката проблеми, на другия ден, като такова. Малки е ли има хубава кола или големи ти има хубава кола? Малки има едно Ауди и такова, не знам какво се води. Той сега го блокира, води в Сърбия и нещо, турбината, блокира
двигатели сега го няма. Не знам някакво Италия ли отиде, уж да търсят двигатели, не знам какво става. Ма малки или големи има хубава кола, казаха го момчета. Малки. Ама нека да... Голяма само стягам моята тази. Имам един Ford Thunderbird, американски, 4.6 V8. Ко правиш, бе? А? Ко правиш това голяма машина, 4.8 е банята. 4.6 V8. А, V8. Аз преди карах по-стария модел. Те са дърти такива, като ретро върват, защото той е, оля беше, стария беше 88, то 96. Обаче и лозия и всичко, и те е много такова. Много по-зле на пазарджикли. На платформата да го прави. Марко, а тебе има ли някой ден те познава в пазарджикли? Да, има бе. Децата ни те познават, децата, ама по-големите. Отдай дойде един тук, беше шофьора на време, вика: къде е Марко, вика, къде е Марко, вика, аз съм, ти си ми вика приятел в Фейсбука, той ма помни по-яко, като такова, аз нали сега съм от Сонни. А, той те помни като бичето, нали? Да, вика, аз съм. Верно е, вика, не са базики, викаме, не са базикава човек. Така, има такива, къде викам. Така отидах в едно село там, нещо прави като курбани, работи и селените викат танацка да играме. Викам, добре, ще играм. Там трима-четирима пиангу и аз ги взех за миг. Раз, два, няма никой. Викам, дали си Марко? Викам, аз съм. Аз мисля, че си някой. Векав огромен съм. Кажи, аз малко ослабнах. Иначе на ония снимки като млад много си здрав там. Там си като бик. Има, там си страшен. Аз съм бил много години национална отбор. На всякъде, на Олимпиада, в Сеул. Два пъти съм трети на европейско-балкански шампион. Тук съм от дете ставам първи на републикански на такива. Бех много добър, ма рано се отказах. Аз на 21 години дойде демокрацията и си поемамето всичко. Ама бая се научава, бе. Бая се научава от джудото, бе. Как? Бая се научава от джудото. Добре, трябва да го владееш. Как да не е това? Това всичко. При нас няма удари да се удрят. Ама обаче всяко едно нещо, като посягаш да правиш захват за кимон, това се научи удар правиш. Ага. И като приема на живо с някой, удраш ляв десен и аз веднага ме в това, аз съм толкова от сечката и той право припада. Ама и ти си бит, Марко, нали? Никога. Няма шанс един път, ма. Един път ме ще вигате, ме познаме в тягра. И аз бачках там с едно заведение. Това било много дама, като парма не си. Значи никога не си бит. Никога не си бит. Никога. Не. Чай да ти кажа. И той му... Ударя те с дървото зад врата. Да, ми подкосиха краката, това май не можах да стана. И те го измъкнаха го и аз казах там на дърве. Викам, ако мисли, че ма пил, да се видим очи в очи да такова. И нищо аз се виждаме. Той ми е изненада, аз разлиш, не очаква. И че аз дори това го проснах глато, като той избяга. Никога. Как аз ако дам някой, но би трябва да дам на пълната играта май бе, да се, как да се те си навърват, сега са голями и такова, и са корави, голяма е вика, някой побърне татко да право го тръпва. Синовете ти са много луди и двамата, майко. Луди и са такова, и не викам, чай ги пробвам дали ще дойдат. Там бек дискотека, викаме явчета, такова, гледай двамата съни, направо да дойдат като вампири. Само да ви дадеш едно, как няма дойдат.
Как няма да дадат, ти си ги обучавал. Жената вика, ти се Марио, вика, такова ж малкия сега започи, той по-такъв, как мен, господин, гледа за, вика, мамитко, колко долен, викам, що вика, я за такова, вика, я ти покажа, колата вътре, боксове, малки, танушове, пистолети, да видим ти, че воюваш ли с някой, какво ще правим, а до сега, до сега не са скарални, са бил с някой, те го знат и му се плашат, разбираш. Ама малки е ли ги пере здраво или големи? Малки е по-нисък така, по-незрачен. Той пак е, той на кила, примерно 100 кила, ама по-нисък така. И те се с него следят. А голяма е, той не им дава въобще да говорят. И те плащат от него, знаят. А малки е се репат да го бият, а той ги би. Викне си ги някъде настрани или там вънка някъде и рендос. Еми, кой да прави? Той е наследството от бащата, няма как да вземе някакъв друг. Защото викат на това напое и биеш и ще бъдат. Нали, ама при тебе, виж, че ние, няма което да бие тебе. Те знаят, бе. Аз неща са фара, аз не съм се карал с никой. На време на Циговчак там отидах охрана там на един. И там ние имаше, те тогава ракитовци, батачени, те владееха там цялата околия. Един там ми казал бръмбъра, за нашия бръмбър тук, аз при него отидах, бръмбъра се взел охрана, ще го еба и него, ще му еба и охраната, до ден бех там 3 месеца, сигурно 8 пъти го приспивах и го изнасяха навънка, не мога се стъдат. И там се запознах, имаше една любовница, 12 години, малка беше. 12 години отих с нея, точка ще там горе сервитьорка. И там одиха ракитов с едно заведение, като Флена. Не знаеш, шумно заведение, всеки горе. Как Флена изведа всичко онемява? Примерно 40-50 човека всичко онемява тихо. Муха да бърне се чуи и оня собственика, той ми приятел. Обаче, не е ли ти вика, гониш хората, гониш ти. Така ги бях заплашил да ги ема по курсите ракитовци, батачени, че играха какъв шишекът ме види. Ракито и батачени, да? Аз на Чехина чак една каравана 7-8 години, 9. После на ракито държах един ресторант, имаше Светоград, не знам ли... Ти с главата, викат, много добре си ги удръв. С главата, като го удариш и като круша пада. Аз предпочитам. Читам стокатите. Стокатите? Шамари, сега напоследък шамари. Сега са шамари ги млади. Шамари, аз като го удряме, той ми пада по очи. Имал съм случай, едно на помпено така яко, кара това там леко и а де са с мен нещо? А викам, и те, не дей бе, ой бе, ти, я, тръга към мен, аз го бутам веднъж това, бъди как го рика да ги ударя. След съм видял ора да падат назад, то падна по очи да го. Не, назад по очи се запи. Ама иначе е голям, надут така, нали? Голям, много. И след това ми става, аз кой съм бил, всеки ме е приятел и всеки ме обича, знаеш. Аз съм ги бил с възпитателна цел. Че си ги бахтал с възпитателна цел, да може. Да, и сега, кой съм бил? Трепай ги там, седи пейки, седи, кожи ги на лагари, казва, ама видят си лъдма, прегръщат ме и това. Той така, като го набахтеш, той вече ти става голям другар, той го страх, умира от страх. Да, няма един такъв да има злоба към мен, да търси карес, нещо да те подсреги, кой съм бил. Знаеш, аз не помня някой път, кой съм бил. Вега, във дали, изгоре, вика ми за кода. Сега викаш, тия лапети са правени от кърпич от пикня, тия лапети, нали? Сега. От пикня, как? Аз се радвам, че моите те са поне 31-2 години. Моите къде викат, значи мали викат такива мъшкари като тях. Като твоите? Да, спрямо от другите, къде са пикни такива, такова кръп. Те викаме това, които дивата, моля роди, круша, ви къде моя, кой си?
Трябва да ти вземат наследството, няма как. Е, чакам внук си, викам, айде бе, майка ми зеба. Няма ли нещо внук, това ва? Викам, направих си мето. Да, викам, ако няма внуци, ще почвам да правя деца. Имам там една любовница при 16 години. А, така. Тя позабременя, ма. Не бе, о, те разбрали, жената разбрала. А, тя, не е ще убаво, че е пометнала, пометна, 6-та месец, да така, че не ми жена. Иначе някакъв машкар ще да го направиш, убиец. Не, тя вика, ти поне се са фали, че мъжки правиш, момиче беше. Еми, та той момиче, ако ти се роди, мога да го направиш, баба, и ти кой мислиш? Колко те момиче? Сестрата има момиче. Племеницата. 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 Племеницата, ще я записват на джудо. Ме викам, Вара, на сестрата. Ме викам, ай, това мъжки спорт, че стане и такова. Тя мъжка рана, от дете мъжка рана. И аз им бех треньор тук, тренирах ги 3-4 години джудото и отиваме на състезание. Тя взе първия златен медал, къде аз като треньор съм такова. Тя е толкова злобна като майка. Сестрата същата злобарка. Браво, мене. И някакво нещо. Сега на моя гърбочет, той Марко се казва и той малкия Марко. Той е на Вуйчо. Малкия Марио ли се казва? Малкия Марио ли беше? Марио, да, голяма е Митко. Голяма е Митко, да не? Малкия Марио. Да. Имам един мръчет първи, нали, майка и Вуйчо са брат. Ай, назрая, Марко. Назрая, Марко. Назрая, аз съм първа е внук, Марко са ме кръстили на дядо и втора е от Вуйчо, пак мъжко, пак Марко. И сега неговото дете, Ники, пак е чудес, го направиха, там ти много добро. Аз ходих да го гледах, доброто е добро. Постоянно взима медали, е така. Добър много, викам, гледа как през поколение, и майко и баща му са чудисти, нито баща му беше много добър чудист, нито майко. Слушай, той трябва да ти идва отвътре, Марко. На тебе като ти идва отвътре от джудито, не може на всеки джудист да стане. Това трябва да си като питбул, да ни те е страх от нищо. Па те хората ги е страх, страхливи хора има. Хора ги е страх, да няма го глутнат. Еми има хора ги е страх да ни глутнат. Какво се прави? Отих на 6-7 вида спорт, на штанги, на плуване, на футбол, татко бъде прости на водина, къде ли, не? Така, аз само взявах на джудото, как се нах там и трябва там. Е, добре, ти като джудист, изпитвал ли си от някой, като го погледнеш и да те е страх, не? Като, какво ти кажа, в началото, като по-малък дете, имаш респект, то, еди, кой си, она, еди, кой си... А не, сега, на големи години, имал ли си страх така, като беше джудист добър? Не. Не, как страх, че? Се отказах, аз такива, да не, аз не си правя, а такива, къде беха световни шампиони, европейски, олимпийски, нали? Майката ми бъде. Лагери сме били на такова, имаше един много такова в Белгия, Фан дер Вален. Там го, в Япония бяха на лагер преди Олимпиад. Аз го разнасях по татамите, като се много го нема. Много бой. Обаче ние не сме държава така. На джудо. Никой не те знае, родиш, отивам, бора с него. Завършваме наравно, защото такова. И дават приемо наравно, дават победата за него. И е така. Значи ни тази страх от никой. Няма проблем. Какво да ма страх? И той човек е човек. Аз съм... Ай така, тренирахме с лагер на лагер и такова. На четвъртия, петия ден всичко са контузва. Оставаме 5-6 човека, които... Кой да кажеш, седи ти вярат, не мога да се контужиш. Основни хора. Аз стигах до бой. Някой по-грубо. Ти имаш и гедерейци, такива надъхани, назобени. Рита, се едно, че ще чупи масата да еба неговата. И аз един-два пъти гледа, почна, ато кати, да ти ще му ни раздела. Бе, мама ти, дебе, ти кути си, бе.
А? О. Чеши като питбул, да знаеш, питбул. Питбула където захапи, няма назад. Аз знам какво питбул, аз имах 60-70 питбула. И още имам, сега имам към 15 питбула. И имах почкарник, той, он е от Асанов град, отново, коцето го. Той беше полицай, коцето го. Какъв беше тогава, капитан? Знаеш ли ти? А, коцето, кучкара, коцето. Коцето, питай го за мен, той ме познава. Аз ще го питам. Аз едвах от него едно пит. Той има питбули, полицая, коцето, нали полицая? Капитан беше тогава. Да, не, капитан, да. Той има кучета, той се занимава с тия питбули. Да. Да, имаш един Ерджан, той е по Америка. А, той не го знам, Ерджан. Знаеш го, той беше по прикос, той е по Америка отиде нещо. Ако отишъл по Америка. Да. Това, къде ти казах за това изненада, Жоро изненада. Сти ли се за кой ти говори? Не. Един парцал. Парцал. На бачко, къде е Джумура ли го? Джумура. А, на Джумура. След Джумура имаше на вътре едно такова. Като не знам кой имаш. Минаш под един римски мост. Той пешеходно се ходеше там. И те държеха. Той и баща му, брат му, държеха там и там пускахме голеве, мачове. Сега не има нали така, аз не мога много да се отправям на един мост. Сидаш на ляво, срещам, има като заложна къща. А, ти говори за Асеновград. Ти говори за Асеновград, не, за заложната къща. Да. Византиеца ме вика, какво му вика, къде да го знам? Зоро, изненада. Кой трябва да се направи? Той има къща, ходихме един ден в някакво село, Извор ли? Какъв извор има там? А, има. Какъв извор беше? Дълбок извор. Е, там някъде имаше къща, там ходихме. 2-3 пъти съм ходил там на банкети, на такова. На... И пусна ме лъжи, след това аз му давах 3-4 курсите лъжи, ма. Що ли му чупи тиквата? Димитриана? А, Димитриана я няма. Бехме на една сбирка тук, на паласа играх да го пият, ударих го, приспаха го, аз едва го оправих, да го пър. И след това ме лъжи.